Става дума в случая за историите на хора, които изведнъж разбират, че без да знаят, без тяхно разрешение, без тяхно знание, в домовете им са регистрирани мигранти. И сега въпросът е как разбират, че е така и как е било възможно да се случи това, при положение, че за да регистрираш някого на адреса си, трябва документи, трябва да отидеш на място, трябва да покажеш лична карта, нотариален акт. Хората, които застанаха пред камерата ни, твърдят, че всичко при тях се е случило по втория начин. Със съдействие на някоя институция, която съхранява нотариалния им акт. И се чудят дали в общината са допуснали друг да имитира подписа им и да подава декларация вместо тях. Обръщаме се към кмета на района. Допускате ли, че е възможно служител на гишето да не е забелязал, че човека, собственика на имота, не присъства там и че се носи просто неговата лична карта и оттам нататък подписа се имитира, документите, които са нужни, ги има? Лично мен ме съмнява да допусна такава грешка, но ако има такива съмнения, нищо не пречи да бъдат разследвани и наши служители, ако има такива съмнения. При вас има съмнение, че в тези 300 евро може да има включен човек на гише при нас. Чудя се, задавам въпроса, защото това е един от сценариите. Много това, което казвате, да. Аз за мен единственият вариант е компетентните органи, разследване. Аз лично ще бъда безкомпромисен, ако има такова нещо. Не изключвате да има такъв сценарий? Хора, не изключвам.